чао. Сама кълпач. Ти си чувстваш? Айде, Браво! Тея? Така, не се за себе, мамо. Имаш да учиш. Имаш да учиш? Тук виж, мамо, не си научила за патенцата. Мама пати. Тя има колко патенца? 1, 2, 3, 4, 5, 6 патенца. Това е мама зайче. Тя има колко зайчета? 1, 2, 3, 4 зайчета. Това е мама кокошка. Мама кокошка има колко пиленца? 1. И сега себе, мам, за мама кокошка учим. 1, 2, 3 пиленца. Пи. Това е тати Петлю. Сега, мам, да се научиш. Те пак от начало. Преговори тук за мама Пати. Мама Пати има колко патенца? Това мечето ли е, тати? Бъл. Бъл. Чай сега да преговорим урочно. Мама праси. Пресенци. 1 пресенци. 2 пресенци. 3 пресенци. Му! Това какво е, мами? Чакай, не ме мласчето. Да преговорим за кравичката. Тук урочето за кравичката не се разсейвай. Може да се падне на контролното. Точно това. Така че го научи. Еди, мама, тук за кравичката. Забелязва, че го снимаш и за това прави така. Така, там покажи. Кравичката. Семейство крави. Тати крава.